Мисъл не е задължително, но отличници, защото аз имам от моят клас от гимназията, дето са завършили с пълно 6, дето имаха много потенциал да се развиват и така нататък, дето в момента работят ниско платена работа и не се развиват. В смисъл това не е за оплакване, но въпросът е, че не са такива хора да се надъхват, да се развиват, да се натискат и да си развиват потенциала. Има различни хора. Това искам да кажа. Да, различни хора, но понякога отличниците са тези, дето са нагаждачи. Да. И има и зубари, които учат за момента да си назубри материала и да си има шестицата и да има хубавите оценки, а после тотално го забравят. Кой ти беше любимия предмет? Ясно. Между часи. Връщаш ме много назад. Да. Между другото, много харесвах химията. В 8-ми клас много харесвах химия, защото бях научил Менделеевата таблица. Беше ми лесно да ги запомням. И се мислих за много момент такъв по химия и те всички... Кой е първият елемент на Менделеевата таблица? С А започва сигурно, не знам. Не, много съм... Водород. Моля? Водорода.